През 1915 година България се включва в Първата световна война на страната на централните сили. Българската армия атакува Сърбия, съюзник на Антантата. След епични сражения до края на ноември войските ни разбили сръбските армии и изпратените им в помощ две френски и една английска дивизия достигат сръбско-гръцката граница. След като българското настъпление е спряно по политически съображения, нашата армия минава към отбрана и при Дойран създава силна отбранителна позиция. Първият щурм на съглашенците започва на 9 август 1916 година. След мощна артилерийска подготовка от страна на френски дивизии, те тръгват в атака. Българската артилерия открива бесен преграден огън и сериозно разстройва атакуващите вълни. Съглашенските войски са принудени да отстъпят на изходните си позиции с над 3200 души загуби, като чепенци губят 1106, а пловдивчани 250 души. Дойранските позиции биват взети от 9-та пехотна дивизия под командването на полковник Владимир Вазов. От другата страна френската армия бива заемана от 3 британски дивизии начело с генерал Джордж Милън. Използвайки няколко месеца затишие, Вазов хвърля всичките си бойци и офицери в невиждан труд, изграждайки система от бетонни и скални укрития, които да преберат всеки боец в случай на артилерийски обстрел. На 21 април 1917 атаката започва с тежък 4-дневен артилерийски обстрел, в който британците изстрелват 100 000 снаряда. Владимир Вазов отвръща с денонощен огън по позициите на британците. 12 роти атакуват позициите на 2-ра бригада и след кървава битка успяват да вземат точките Нерезов, Княз Борис и Пазарджик. След контратака на българите, британците са отблъснати с тежки жертви и към 8 вечерта се оттеглят. Поради критиките на висшето командване, британците правят нов опит за пробив. На 8 след дълъг артилерийски обстрел започва нова атака. Главното нападение започва в 9 часа с британски войски на 5 вълни към българските позиции. След 4 атаки през нощта на 8 също 9 май британците са победени и търпят тежки загуби. В средата на септември 1918 година Антантата е готова за нов щурм. Французите пробиват при добро поле и чакат паралелен удар от страна на британците и гърците при Дойран. Всички погледи са вперени в ниските хълмове край красивото езеро. Тук Антантата е струпала колосални сили. 4 английски, 2 гръцки и 1 френска дивизия, а от другата страна 9-та плевненска. Знайки съотношението на силите 6 към 1, генерал Вазов нарежда на всички офицери да облекат парадните си униформи, а на войниците да приготвят за последно белите си ризи. По стар обичай, смъртта на българския войн трябва да бъде красива. Артилерийската подготовка започва на 16 септември. По българите при Дойран са изстреляни 350 000 снаряда, включително и газови. Даваме само 9 жертви и 40 ранени. В 5 часа на 18 септември отново в гъсти маси 3 английски и 1 гръцка дивизия тръгват в атака. И в този момент заработва българската артилерия. 220 дола бълват огън. Генерал Вазов не песни снарядите. 440 каратечници правят огромни просеки в настъпващите. Огън бълват и 30 000 български пушки. На 19 септември генерал Милън събира всичко, което може да носи оръжие, за да попълни уределите си части, но и последната атака е удавена в кръв. Българската артилерия е побесняла, бие с барабанен огън. В края на деня английските тръбачи свирят отбой. Милън е загубил 47 000 англичани и 20 000 гърци. Загубите на френската дивизия остават неизвестни. Вазов губи по-малко от 500 бойци.